върви. Your ass is mine. Точно така. Неговия... Дай! Какво става, пич? То. Fuck you! What? Hello. What's up? Да, че да отидем в шоколад, майне сме били превъзбудени. Чакай. Какво правиш? Я шоколад следва, майне. Превъзбудени. Трипаля? Не, моля се, майне. Виж къде си чакай. Ядка, бачи. Тункай го, моля. Не. За камерата, пред камерата, то не е гей. Браво. Просто перфектно, нали? Душитко! Бяга малко, Ванча. Ванча, не. Какво? Има и от другата страна. Виж какво правих, майна, виж какво бих направих. Не съм успал от мене, брат. Посолкна. Да, съгласен съм. Не, сега. Не. Какво са, човек? Няма. Оле, баки малко търка, ме. Виж маникюра. Виж го даже. Виж разликата, усети разликата. Няма разлика.